Лятно автокино за втора поредна година ще радва столичани. В отпускарския август София отново става домакин на киноатракцията. От четвъртък всяка вечер в продължение на един месец ще се излъчва различно заглавие на любим български или холивудски филм. В програмата са включени и европейски ленти. А в средата на септември ще има и 4 анимационни прожекции за най-малките. Подбрали сме изключително добри заглавия от последните 2 години. Наистина много добри заглавия, предимно комедии, много леки развлекателни филми. Една голяма разлика, може би, която ще бъде интересна за вашите зрители, съответно е това, че киното е безплатно, т.е. те наистина могат да дойдат. Изживяването да бъдеш на автокино от автомобила си, дори когато вали дъжд, както тази вечер, човек си пушка чистачките, уединява се в комфорта с любим човек или просто с група приятели, могат да си говорят, да обсъждат филма. Автокиното ще обиколи още Сливен, Стара Загора и Варна.